13 милиона лева ще бъдат вложени в водопровод и канализация в Димитровград. Опасно пропадане на международния път Е-80 създава предпоставки за катастрофа. Ученик скача от третият етаж на Хасковска гимназия, демонстрирал умение по паркур. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новинарската емисия на ITV. На 13 милиона лева ще струва реконструкцията и доизграждането на канализационната мрежа на Димитровград. Днес бе направена първата копка на обекта, който обхваща 13 улици на десния бряг на река Марица. Предвижда се реконструкция на главните канализационни колектори за отвеждане на отпадъчни води. Първата копка направиха кмета на Димитровград Иво Димов и директора на регионалната екоинспекция Димитър Илиев. Водосвет служи архиерейският наместник Георги Тодев. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Ни не наста време, всеко свещаещи и правени наш дет судия. Името на Отца, амин, и Сина, амин, и Святия Дух, амин, и ни присно и во веки веков. Амин. Този проект започва своето начало от още от 2006 година. Тогава са направени първите стъпки по проектирането. Два опита прави община Димитровград да защити този проект. Една се падна честта и удоволствието да го защитим, да подпишем договор и в този мандат да бъде изпълнен. Аз искам да приветствам общината за усилията, която е вложила за подготовката на този проект, за проектирането, за кандидатстването и за спечелването на проекта. Надявам се изпълнителя да изпълни проекта в срок, качествено. На подмяна подлежат 4219 метра канализационна мрежа. Нови тръби ще бъдат сложени на булевард Христо Ботев, на булевард Оборище, улица 1 май, под ЖП линията, улица Хан Аспарух, улица Васил Петлешков, на булевард Димитър Благоев, улица Гоце Делчев, улица Ангел Кълчев, на Георги Иванов, на Цар Симеон, на Стефан Стамболов, на Захари Зограф и на улица 5 ноември. Проектът предвижда изместване и подмяна на съществуващата водопроводна инфраструктура с обща дължина 1917 метра по 9 улици, които ще бъдат засегнати от полагането на новата канализация. Това са на булевард Христо Ботев, на Оборище, на 1 май, на Хан Аспарух, на Васил Петлешков, на Гоце Делчев, на Ангел Кънчев, на Цар Симеон и на 5 ноември. Основна част от парите за реконструкцията на ВК мрежата са от европейска програма. Над 607 000 лева е дела на общината. Очаква се така да бъде решен дългогодишен проблем на живеещите в квартал Раковски, чието приземни етажи се наводняват при обилен дъжд. Нови по-големи ПВЦ тръби ще подменят старите етернитови. Проектът трябва да приключи до края на 2014 година. Опасно пропадане на участък от международния път Е-80 след Хасковското село Подкрепа създава реална предпоставка за катастрофи. На места маркировката е изтрита, видя екип на ITV. Въпреки че през лятото дупките по международния път Е-80 бяха закърпени, сега отново са зайнали опасни ями. Между двете платна пък са се образували процепи, в които дори вече е поникнала трева. Денивелацията допълнително затруднява шофьорите. По-опасен обаче участъкът на километър след село Подкрепа. Там пътят на места е пропаднал и е истинско изпитание за шофьорите, особено за тези, които обичат по-бързите скорости. Знак, който да указва предстоящите неравности, няма. Близо 100-метровия участък от пътя е целият в гърбици, а колите направо подскачат по иначе правия път, което може да бъде и много опасно предвид интензивния трафик. Падането на пътя в този участък, комбинация с мъглата и липсата на маркировка, създават сериозна опасност от катастрофи. От областно пътно управление коментираха, че неравностите не са опасни, ако по тях се преминава с разрешената скорост от 90 км в час. Оттам обаче поех ангажимент да поставят знак. Маркировката също щяла да бъде подновена. В този участък е възложено на фирма-изпълнител да извърши ръчни кърпежи на дупките, което също трябва да се случи в скоро време. Въпреки че пътят се нуждае от цялостна рехабилитация, но това е въпрос на доста средства, коментираха още от областното пътно управление.
Само 300 човека в Хасковска област са се възползвали от безплатните прегледи за рак на маточната шийка, млечната жлеза и тънкото и дебелото черво. Те се организират в рамките на националната кампания за ранна диагностика на онкологичните заболявания «Спри и се прегледай». «Спри и се прегледай» е национално скринингово изследване за ранно установяване на онкологични заболявания. За целта се изследват здрави хора от рисковите групи. За рак на маточната шийка това са жени между 25 и 60 години. За рак на млечната жлеза отново жени между 50 и 69 години, а за рак на тънкото и дебелото черво мъже и жени навършили 50 години. Търсят се потенциално здрави хора, които евентуално чрез скрининговия преглед и изследване да бъдат открити на време някакви изменения или промени. За Хасковска област са поканени хиляди, които могат да се възползват от безплатното изследване. До момента обаче са се отзовали само 300 човека по трите направления. От началото на юни до този момент са изпратени над 10 000 покани. За съжаление, доста по-късно започнаха реалните прегледи, защото трябваше да се намерят лечебни заведения, които желаят да работят по програмата. Именно заради липсата на лечебни заведения, в които да се извършват безплатните прегледи, има и толкова малко изследвани до момента. Първи на инициативата се отзовали от Димитровград, където още през юли поканените се преглеждат в медицинския център. В Хасково това е станало възможно едва през септември. Затова и тук изследваните са най-малко – 60 души. И сега от септември месец, от средата на септември започна в ДКЦ Свети Георги Хасково, бившата военна болница, където се правят прегледи по трите направления. Интересът започнал да се поражда едва сега, затова и според Мариана Чончева поканените хора ще започнат да се отзовават. Проектът трябва да приключи през декември. Твърде е възможно обаче срока да се удължи, защото в цялата страна прегледите са малко. Ученик от гимназията по механо-електротехника е скочил от третият етаж и за щастие се е разминал само с натъртена пета. Десетокласникът е практикувал паркур – изкуство за преодоляване на препятствия, единствено с помощта на уменията на човешкото тяло. Случката накара ръководството на училището да вземе спешни мерки, като въведе вътрешни правила, с които забрани практикуването на екстремни спортове на територията на гимназията. Във вторник ученикът от 10-и В клас решил да демонстрира пред съучениците си своите умения по паркур. Той скочил от прозореца на кабинета по история, който се намира на третия етаж на сградата. Приземил се на покрива на котелното отделение от близо 5 метра височина пред погледите на други ученици, които влизали в час. Учениците, които те първо ще започват час на втория етаж, го виждат, нали? Изпискват се и в този момент влиза учителката, при която имат английски език, и вижда, че ученика е на покрива на отделното отделение. Оттам му отварят прозореца, понеже там вече е ниско, където се намира кабинета на втория етаж. И ученика става и влиза в кабинета. Оттам насетне вече е уведомено медицинското лице, помощник директорката, учителят, при който ще имат съответно час. Оттам бях уведомена аз. Момчето учи за първа година в гимназията и е от Димитровград. Според директора е тихо и кротко дете и не създава проблеми с дисциплината, но никой не знаел за опасното му хоби. По думите на Михайлова, бащата не бил изплашен от постъпката на сина си, като споделил, че това не е голяма височина за него, защото е скачал и от шестия етаж. По-изплашени обаче били съучениците му, видели как се приземява. Затова в училището са въвели нови вътрешни правила. Всяко училище има правилник за дейността, който се приема на педагогически съвет, утвърждава се и е в сила за съответната учебна година. Но точно такива мерки при нас не бяха залегнали, нали, скачане от прозорец. Все пак, нали, как да го опишем, като сме нямали такъв случай? Веднага свикахме педагогически съвет, бяха уведомени всичките колеги и в новите правила, това, което не трябва да правят учениците, е да скачате от прозорците. По-тежките наказания за провинилите се ученици включват преместване в друго училище и упражняване на обществено полезен труд, т.е. те ще метат и чистят след учебно време. Десетокласникът също ще бъде наказан, какво ще бъде наказанието му, ще бъде решено на педагогически съвет.
18 младежи от школата по етнография към Младежки център тръгват утре на 3-дневна експедиция. Младите етнографи ще изследват историческото, археологическото и етнографското наследство по нашите земи. В маршрута на младежите са включени посещения на Тракийското светилище край Каснаково и Шарапаните край Минерални бани, прочутата Александровска гробница, крепостта Букелон край село Маточина Свиленградско, Тракийската куполна гробница и средновековната крепост край село Мезек. Етнографите ще минат и по Стария мост, строен от Мустафа Паша в Свиленград. По време на разходката си те ще видят и Тракийския кромлех край село Долни Главанак, ще се докоснат до мистиката на скалните ниши край село Долно Черковище. Пътуването е част от проекта «Корените дават крила» на школата по етнография, който се реализира с финансовата подкрепа на програма «Младежта в действие» на Европейската комисия, администрирана в България от Национален център Европейски младежки програми и инициативи. Целта е учениците да повишат знанията и информираността си за историческото, археологическото и етнографското ни наследство. Младежите и юношите на Хасково 2009 няма къде да тренират, след като помощният стадион на Ямача осъмна с една съборена врата. Все още не е ясно кой е извършил вандалската проява и дали някой ще възстанови спортното съоръжение. До вчера бъдещите футболисти на Хасково 2009 тренираха на терен, който е част на собственост край градския стадион. От днес обаче и това е невъзможно, защото вандалите са откъртили едната врата. Предположенията са, че група младежи е поломила вратата или че роми са се опитали да изнесат металните гради за скрап, но не са успели. Причината не е от значение, заяви треньорът на Хасково 2009. Важен е резултатът, че юношите не могат да тренират пълноценно. Не знам как да се изразя за проявата, за това, че са съборили вратата. На някой му е пречила много, но това е... Особено пък и пред децата, това е, както казах, пред тях е най-така футбол, го изпитват удоволствие от това нещо, което вършат. Хасково е футболен град, гледам и в малките гарнитури, имам момчета, които могат да играят добър футбол, могат, имат потенциал за развитие като футболисти, но ако го правят на тия, те даже не знам. Треньорът на Хасково 2009 заяви, че за сега младите футболисти ще тренират на стадион Младост. Неговото състояние обаче също не е добро. То бе документирано наскоро от играчите на Локомотив Пловдив, които разпространиха клипче в интернет, от което е видно, че терена е целия в бабунки и трева няма. Хасковските футболисти са готови да приемат Монтана в матч от 11-я кръг на Б-групата. Това заяви старши треньора на Хасково 2009 Димчо Ненов. Срещата ще се състои в събота от 16 часа на стадиона в областния град. Това е може би най-важният матч за Хасковли от началото на сезона, заяви треньора Димчо Ненов. Монтана е сериозен съперник с много добри и опитни футболисти и за нашите момчета ще бъде трудно да извоюват трите точки. С оглед така отбора на Монтана, което е един от доста сериозните представители на, нали, те отбори, които ще се борят за, нали, заявяват своите амбиции за влизане в А-група. Така че ни предстои един изключително тежък домакински матч, който така искам от името на отбора да призовя хората, нали, така, който има възможност да дойде да нам подкрепи. Отборът на Хасково ще бъде в пълен състав, след като Скерлев и вратара Емо Данчев вече са по-добре. Бейсим и Марио Найденов имали леки проблеми с настинка, но вече са възстановени. Всички тренират на, така, на 100%. Готови са. Скерлев и Емо Данчев тази седмица тренират, нали, нормално. Надявам се, ако има възможност, нали, ще преценим утре дали ще попаднат в групата. В събота, когато е матча с Монтана, футболиста Деян Лозев има рожден ден и става на 20 години. Според него матча ще завърши добре за Хасково и той ще направи всичко възможно, за да увеличи личния си актив от 4 гола. Най-важна обаче е победата. Не е важно кой ще вкара, важното е в отбора да върви напред, да играе добре и да печелим матча. Матчът срещу ЦСКА е показателен, че момчетата от Хасково играят много по-добре, когато ги подкрепя публиката. Затова от клуба се надяват на силна подкрепа и в дербито срещу Монтана. Първата ракета на България, хасковлията Григор Димитров, записа шеста поредна победа на Тратек Щепанек в Базел. В среща от първия кръг на турнира от категорията ATP 500. Гришо надвичеха с 6-3-6-3.
Матчът започна отлично за поставения под номер 8 схемата Григор, който реализира два поредни пробива и поведе набързо с 4-0. Щепанек обаче върна един от пробивите, взе три поредни гейма, като намали разликата на 3-4. Димитров прекъсна серията на съперника си и спечели следващото си подаване за 5-3, след което реализира пробив на 0 и сложи точка на спора в първата част. В четвъртия гейм на втория сет, при резултат 2-0 в полза на хасковлията, Гришо пропусна два брейкпоинта и Щепанек спаси подаване си за 2-2. В шестия гейм обаче Григор отново притисна Щепанек в подаването на чеха. Българинът затвори срещата с гейм на 0. С тази победа първата ни ракета си осигури чек за 18 275 евро и 45 точки за ранглистата. За да прибави нови към актива си, ще трябва да достигне поне до полуфинал, а това означава, че първо трябва да премине през украинеца Дългополов. Срещата ще се играе тази вечер. В петък Гришо се изправя срещу своя кумир Роджер Федерер, който вече си осигури място на четвърт финалите. Такава беше новинарската емисия на ITV на 24 октомври. Останете с синоптичната прогноза, след нея очаквайте интервюто с колегата ни Георги Пеев. Темата е трансплантациите в България. Днес става 2 месеца, откакто в гърдите на Георги тупти ново сърце. Аз ви желая хубава вечер!